Архивите в нашата страна, както и по целия свят, съхраняват народната памет, за да я предадат на следващите поколения, каза в словото си по време на събитието началникът на отдел Държавен архив Видин Светлана Кръстева. Международната архивна общност отбелязва Световния ден на архивите за пореден 14-ти път. И през тази година празникът се провежда по инициатива на Международния съвет на архивите, като мотото е «Архивите, това си ти». Мотото не е насочено само към архивистите, а към всички, които имат досег с архивните институции. От друга страна, всеки човек през своя жизнен път създава документи, получава документи, пази лични и семейни архиви, ползва документи за защита на своите интереси и при решаване на проблеми. И от това как съхраняваме личните документални свидетелства, каква информация за своя живот и за предшествениците ни искаме да предадем на идните поколения, това зависи от всички нас. Тържеството продължи с награждаване на дарители, приятели и читатели на архива за предходната година. В категория дарител направил най-ценното дарение за 2021 година по критерии най-голяма историческа и обществена значимост бе награден Арачо Миланов. В категория дарител направил най-ценното дарение за 2021 година за дарител на годината по критерии най-голяма историческа и обществена значимост по решение на експертно-проверочната комисия при Държавен архив Видин е определен Арачо Миланов Вълов. Бивш учител по информатика от град Видин, сега пенсионер. Господин Миланов има интереси към регионалната история. От 10 години поддържа сайта Старият Видин, проучва и популяризира историята на родното си село Раковица и град Видин. В категория приятел на архивите за 2021 година наградата бе присъдена на областната администрация във Видин. Годишната награда в категория приятел на архивите за 2021 година присъждаме на областна администрация Видин, която ни оказа голяма помощ с осигуряването на двама служители. Един по регионална програма за заетост на област Видин 2021 година за периода 1 юни 30 ноември 2021 година и един по национална програма заетост и обучение на хора с трайни увреждания за период от 2 години от 28 юли 2021 до 24 юни 2023 година, за което още веднъж благодарим. Дълбока благодарност от името на областния управител и от свое име приемам тази грамота. За нас значи много, на целият екип и на вас желая много здраве и все по-голямо обогатяване и запълване на всички тези прекрасни изложби, които правите и ни запознават с нашите минули. За ползотворно сътрудничество през годината грамоти бяха връчени на общините Видин и Брегово. В категория посетител на архива, направил най-много посещение в читалнята през 2021 година, бе наградена Мария Ангелова. Категория читател, направил най-много посещение в читалнята през 2021 година. Читател на 2021 година е госпожица Мария Емилова Ангелова, която е работила по темите архипастирска дейност на Видинския митрополит Неофит и исторически сведения на Раковишкия манастир. Направила е 16 посещения и е ползвала 40 архивни единици. Грамоти получиха и дарителите и фондообразователите на архива през миналата година. Донка Панайотова от Сдружение Организация ДРОМ, Бориска Петрова за предоставени документи за 3-ти Бдински пехотен полк, Александър Русев от Съюза на офицерите и сержантите от запаса и резерва, Златозар Ангелов, Трифон Павлов, Капка Миткова и други. Тържеството на архива завърши с празничен коктейл.